и по такива, които са от национално значение и са от изключителна връзка с съседните за нас страни. Това е основният списък с проекти, предвидени за финансиране. Виждате, най-ключовият и най-скъп логично проект е изграждането на автомагистрала Струма. Индикативният бюджет за изграждането е 600 милиона евро. В общи линии очакваме за всички пътни проекти, като после ще обясним по-подробно за Струма и за Видин Монтана, да има обявени тръжни процедури второто полугодие на 2009 година. Видин Монтана, тъй като още се в процесния проучване са, предпроектни проучване се извършват, се очаква да стартира 2010 година тръжната процедура. По отношение на автомагистрала Струма, в началото ние оптимистично бяхме заложили цялото трасе от Долна Диканя. Значи магистрала Струма е това горе-долу, което тръгва от София и стига до гръцка граница. От Долна Диканя до Кулата. Но предвид ръста на цените в периода от 2006 до 2009 година и сложността на строителството в Кресненското дефиле, което изисква изграждане, в смисъл има различни варианти, или на непрекъснат тунел, или на виадукти и тунели. И поради са други причини, и така, които добре аргументирани от колегите от Национална агенция Пътна инфраструктура, с решение на правителството, лот 3 Симитли Сандански от целият този проект беше изваден и предвиден за финансиране в следващия програмен период, защото с бюджета 600 милиона евро, нали, би могъл да покрие изграждането на 77 км магистрален път. Така че, за съжаление, лот 3, който покрива Кресненското дефиле, ще бъде изграждан през следващия програмен период. Преминаваме към приоритетната ос за подобряване на интермодалността при превозите на пътници и товари. Мерките, които включва, са изграждане на интермодални терминали, на товарни селища, както и на мултимодалния транспорт за пътници, казано на така по-разбираем език – метро. Наистина за мен е удоволствие, за това ми е любимата приоритетна ос, защото тук ефективно е стартирал първия голям инфраструктурен проект, финансиран от структурните фондове в Република България. Проектът за за разширение на Софийското метро от хотел Хемос през централна гара до булевард Черни връх. Мога да кажа, че беше успешно контрактуван и на 14 декември направихме първа копка и в момента тече активно проектирането и подготовката на строителната площадка. Съгласно договора, който е с доста тежки неустойки, между другото, срокът за изпълнение на проекта е до края на 2012 година. Предвид спецификите на трасето, проектът е разделен на два лота. Единият, по-големият, спечелен от турската фирма Долшиншат Вети Джарет АД, дано съм го произнесла правилно, а другата отсечка е спечелена от обединение Метро Трейс. В общи линии практиката показва, че индикативните стойности на проектите, инфраструктурните, които са залагали от 2006 година, така, колкото и за прогнозирана инфлация и всичко, така, което се случи, се оказва, че средствата не достигат. Така че отговорност на бенефициента е да си осигури както префинансиране, защото принципа на работа на структурните фондове е първо бенефициента плаща и после му се възстановяват парите, както и дофинансиране. Защото максималният грант, който могат да получат от нас от Метрополитен ЕАД, както виждате, е към 185 милиона евро. Докато само стойността на договора от пътен възел Надежда до булевард Патриарх Евтими е около 330 милиона лева, което прави 150 милиона евро.
и като сложиме за следващата отсечка 141, в смисъл парите не достигат, така че всеки един бенефициент, независимо дали е наш или по друга оперативна програма, просто трябва да е подготвен, че трябва да си осигури финансов ресурс. А това, че нашите бенефициенти са публични структури, не означава, че по-лесно намират пари, повярвайте. Другият проект тук, който е в доста напреднала фаза, е изграждането на интермодален терминал на територията на град София, в близост до гара Подуене. Очакваме тръжната процедура за избор на изпълнител на терминала да бъде обявена в четвъртото тримесечие на 2009 година. И приоритетната ос за подобряване на навигацията по морските и вътрешноводни пътища. Направо ще ви представя нашите проекти. Едното е подобряване на навигацията по течението на река Дунав в българо-румънската част до островите Батин и Белене. Това е един много ключов също за Европейската комисия и приоритетен проект. Изключително сложен за реализация, просто защото реката е един жив организъм и когато пречени предпроектни проучванията е след една година, в смисъл, като свърши предпроектното проучване, което тече в момента, трябва да се стартира максимално бързо, защото дъното се променя непрекъснато. Сложен е, защото трябва да работим заедно с румънците, в смисъл, нали, границата минава по средата на реката и не може ние да драгираме, т.е. да изкопаваме речното дъно, за да бъде по-дълго плаваем, по-дълъг период през годината плаваем реката, ние да изкопаваме част от реката на другата страна, да не се работи. Така че доста предизвикателен проект, но имаме подкрепата от Европейската комисия, от инициативата Jaspers. Планирано е да се стартират работите през 2010 година. Другото е създаване на речна информационна система по река Дунав, която е, ще бъде неразделна част от общо европейската система за осигуряване ефективно и безопасно корабоплаването. Така че България има поет и ангажимент това наистина да бъде изпълнено. И проектът за информационна система за трафика, която е за морските съдове, ще има сериозно принос за повишаване на безопасността и ефективността на морския транспорт. Търговете за речната информационна система, очакваме първия търг, тъй като там ще бъдат няколко тръжни процедури, да стартира последното 3 месече на тая година. Информационната система, която е за морския трафик, ще започне да се търгува през 2010 година. Ами, благодаря ви за вашето внимание. Да ви представя нашата интернет страница. Тя има английска версия. Новините са актуални и ги има на английски. За съжаление, нямаме техническа възможност да преведеме абсолютно цялата документация, но основната информация я има и на английски език. И да ви препоръчам, който се интересува от оперативна програма Транспорт, предлагаме възможност, имаме рубрика за абонамент, така че може да получавате винаги нашите новини. Благодаря ви за вниманието.